Как става записването, как става създаването на формуляр в Google Drive? Най-напред, след като вече сме тук в Google, отиваме в горния десен ъгъл. Тук има 9 точки. Когато натиснем върху тези 9 точки, се появяват всички приложения на Google. Ние избираме Drive. Това е моето безплатно пространство в Google диска. Когато избера създаване, пада меню и аз избирам Google формуляри. В този момент се появява един екран, в който ние можем да създадем нашия формуляр. Най-напред, нека разгледаме. Тук са въпросите, които можем да добавим във формуляра. Тук ще стоят отговорите на хората, които са отговорили, които са попълнили нашия формуляр. А тук са редица настройки. И сега, за да създадем формуляр, най-напред трябва да му променим името. Нека го наречем регистрационна карта. Тук в описание с няколко думи можем да кажем за какво служи този формуляр. Служи за регистрация на клиенти. И започваме с създаването на въпросите. Първият въпрос нека бъде име. И тук веднага се сменя типа на отговор, който бихме очаквали от този първи въпрос. Вижте какви типове има. Кратък отговор, това е текстово поле, което не е с голяма дължина. Втория вариант е пак текстово поле, но с по-голяма дължина, като абзац. Следващото е множествен избор. Квадратче за отметка. При множествен избор можеш да посочиш няколко възможни отговора и този, който ще попълва формуляра, ще избере един единствен от предложените отговори. При квадратчета за отметка може да предложиш също много отговори, но отговарящия ще има правото да избере повече от едно квадратче като отговор. Това е падащо меню. Също така може да качите файл, линейна скала, таблица за множествен избор, много радиобутони или таблица за квадратчета за отметка. Дата и час може да се въведе в този формуляр. Но ние ще изберем най-лесното. Значи първото поле е кратък отговор име. Как да създадем второ поле? Просто чрез дублиране и пишем отгоре фамилия. Отново е кратък отговор. Дублираме за телефон и дублираме за имейл. Ако искате така за проба. И нека добавим още едно поле, което да бъде пол, за да имаме възможност да изберем множествен отговор
Опция 1 мъж, добавяне. Опция 2 жена. Или добавяне на друго. И така в отговорите човек не може да избере повече от един отговор. Нека да направим и другия. Добре, любима закуска. Нека бъде квадратче. И тук ще кажем мекици. Тук кафе. Ще добавим още една опция. Сандвич. Тук не може. Тук ще бъде опция 3 сандвич. Така, или друго. Нека с това приключиме формуляра. Може да изберем кое поле да е задължително. Например, нека името бъде задължително. Нека телефона бъде задължително поле. Имейла бъде задължително поле. Готови сме? Сега изпращане. И къде можем да изпратим този формуляр? Най-лесният начин е, за да може да го изпратим на хора, които се интересуват, които биха искали да попълнят формуляра. Значи може да се изпрати по имейл, ако знаете, но нашия формуляр иска мейл на попълващите, така че за сега няма да го изпращаме там. Можем да създадем връзка, която да поставим, да речем в пост във Facebook. Я да видим, ако скъсим, може да скъсим този дълъг адрес. Ето по този начин. И сега този адрес може да бъде копиран и да си го поставим където искаме в нашия пост или в... да речем, аз ще го поставя в Viber. И тук може директно тази бланка да се отвори и човек да я попълни. Ето. Горанова. Телефон. Мейл. Полжена. Любимо мекици. Изпращане. Когато натисне изпращане, това съобщение ще дойде в моя Google Drive. Къде е?
вече има един отговор. Ако искаме да видим отговора, ето го тук. И така ще получаваме отговори от всички хора, които са получили тази бланка и и имат желание да я попълнят. Но важното е какво ще правим с тези данни. Те са така трудно за управление. Тук. Така. И след като сме получили множество отговори, ние можем тези отговори да ги свържем в таблица. Създаване на електронна таблица или може да изберем съществуваща. Това е когато, след като вече сме създали електронната таблица и се допълват още нови формуляри, попълнени, да ги добавяме към вече създадената таблица. Но ние сега ще създадем една. Ето я. И вече при следващи попълнени формуляри, тук ще се дописват данните на хората, които са попълнили. Този файл после може да бъде изтеглен или може да бъде използван такъв какъвто е.